като оценява моторите с аплодисменти. И така, започваме с първият пистов мотор. Моля да чуем неговия глас отново, за кратко, и да дадем аплодисменти. Аплодисменти. Моля за вашите аплодисменти. Вторият пистов мотор. Достатъчно аплодисменти. Чакай. Сега още един мотор имаме тук отпред, да си припълним и неговия глас. Пази су. За сега моят слухов апарат определя този мотор и аплодисментите като фаворит. Не е в клас, чохай! Моля за вашите аплодисменти за светкащия мотор. Той също получава много аплодисменти. Усилена борба, просто много е трудно да се определи следващият участник. Готов ли си, момче? Нека да чуем. Айде, твоята музика, давай да не чуем. Аплодисменти! За мен се повече! Сега и следващия мотор още веднъж. Няма смисъл!